Здравейте, приятели, нещо таких ходим. Вижте на колата не пиете. Друга на страна има също. Кой седи тук? Тати и мами. А тук? А тук? Аз, та сестра ми. Колко ще... One hour later. Сестричките ти колко имаш? 2. И аз. Вижте хора, много е хубаво. Вижте пък тук. Вижте тук има штъркер. Това е лека кони. Вижте. Къщата ни! Може ли да сходим от там? А? Англия е що хубаво. Искам да отивам на училище, що много хубаво. Добре, отиваме от там. No running! Айде. Блокука се показва, айде. Добре, сега тя е изморена. Сега ще си показва мама и тати. Може ли да показваш татко си? Това ли? Да. И това е майка. И сега сме пак тук. Аз съм сестричката й. Това е тя. Това е тя.